Тамара ли някой да да шуми място? Може, то нали виждаш, че има и глоби. Ако няма... Ако е качил... То може просто... Добре. Ами пожелавам и ти следващата седмица по-напред. На второ място е Милена. Браво! Тя е с 1,7. Да. Аз мога да кажа, че се опитвам да спазвам това, което е по програмата. Сега не е на 100%, горе-долу в часовете не мога много да се вмествам. С водата се опитвам да достигам максимум, още не съм го достигнала. Имам един период, в който съм стигала до 4 литра, но съм се върнала на този с 3 литра. Но надявам се в процеса на курса да успеем и да се справим с всичко, което трябва. Добре. И на първо място е една девойка. Айде. Браво, Айде. 2 цяло. Браво.